така ли се играеме? Тате, искам да те питам нещо. Какво да пък искаш сега? Ами, ако също ходим на екскурзия. Каква екскурзия? Ами, за 2 дни до... Казах не може. Гледам мач сега. И кажи на майка си да направи нещо за ядене, че умрях от глад. Но моля ти се, тате, всички ще ходят. Казах не, отивай си в стаята веднага. Добре. Здравейте, как мина днес в училище? Ами, добре мина, но ни върнаха контролните по счетоводство и не съм се справила добре. Я дай да видя. Да, наистина изглежда трудно, но ако искаш да те запишем на уроци или да отидеш при някой твой приятел да ти помогне. Да, мисля, че на уроците ще ги разбера повече. Добре, но помни, че трябва да учиш много, защото след време не можеш като не можеш да си намериш работа, ние не винаги ще сме до теб и няма как да ти помагаме винаги. Добре, тате, от тук почвам уроци. Здравей, мамо! Здрасти, сине! Мамо, ще ходим на екскурзия с класа. Ще може да ми дадеш 150 лева в капаро? Да, добре. Ето ти. Къде ще е екскурзията? В Банско на ски ще ходим. Супер. Нещо друго трябва ли? Да, Джобни тази вечер ще ходя навън. Добре. Ето, гледай. Добре, довиждане, мамо. Чао. Здравей, мамо, прибрах се. Здравей. Къде ти е бележника? Отдавна съм го виждала. Правилницата? Дай да видя. Ето, заповядай. Виждате, това двойки. Каква е тази двойка тук? Мамо, спитаха ме, няма време да уча и така се случи. Нямаш време да учиш, така ли? А по цял ден висиш пред компютрите. Мамо, ще я поправя. Обещавам. Да. Заминавай веднага в стаята да учиш, защото следващия път няма да се размие само с един шамар. Айде!